Лидерите, които са най-добри в своята работа, са развили едно много конкретно качество и това е оптимизма. Обаче не е точно това, което ти си мислиш. Те са оптимисти по един много конкретен начин и това ги прави много по-различни от всички останали, които просто казват нещата ще се оправят. Много хора бъркат оптимизма с пожелателно мислене. Positive vibes only. Нещата ще се оправят, всичко ще се нареди. И само, че това не е оптимизъм. Това не е нищо друго, освен стратегия за бездействие. А на другия полюс са реалистите, които вече не търсят решения, само обясняват, че няма как да стане това. Истински оптимист казва нещо съвсем различно. Не казва ще стане, а казва може да стане и аз мога да намеря как да стане. Не чака, не се надява, а се опитва да работи и да преформулира, ако се налага проблема, за да успее да го реши. Следващия път, когато някой каже ще се оправят нещата, виж какво прави този човек след това и тогава ще разбереш дали е истински оптимист.